И какво става, хора? Аз съм Скорпион и добре дошли в първият епизод на играта D-Cast. Това е една игра, която е екшен игра и включва най-различни карти, включително и карти с зарове, с най-различни умения и способности. Сега ще видите, нали? Като също се извинявам, че нямаше видео от един месец, но първата седмица не бях на подходящото място да снимам. Втората седмица снимах видео. Третата седмица се оказа, че не мога да прехвърля видеото на устройството, на което го обработвам. И четвъртата седмица, след това успях да го прехвърля. И четвъртата седмица сега го обработвам. Но действително това видео, което обработвах, което обработвам сега, ще бъде качено гордо след една седмица, две предполагам. Сега, видеото, което гледате, това, действително то е пуснато на негово място, така да го кажа. И да, направо да губим повече време, да започваме. Играта се ме играл малко, за да видя за какво става въпрос. И да, иначе това не е основният герой. Основният герой е този. XR. Да, но като цяло аз до сега, като включих този, играх с него, тъй като той е силен. Само може би с него ще играя. Също има и бази. Има доста бази. Също игра с тази, защото не знам, готино е. И силно, разбира се. Играта ни дава да си направим ние тесте. Обаче аз пък чувствам играта да ми дава рандом карти. О! Ще се бия срещу някой руснак. Между другото, не се чуете защо в играта не се казвам Скорпион, а се казвам Фрези. Това е защото някой беше взел името Скорпион и вероятно ми беше сигурно вида. И това написах просто Фрези. И дъп. Аре, човек! Майто! Не знам, ще може да ми се падне пет, за да мога да го атакувам. О, супер! Чес и ми се доволствие. Може ли така си прави щит, като атакува, и опонента или нещо друго, което го атакува Грейхън, му взима по-малко кръв, когато той има щит, което е хубаво, болезно е. Добре, да видим. Power attack. Супер, влечи ми атаката. Добре. То влезна в капан. Защото стъби на мой добава. Сега ако дам 3, ще мога да се телепортирам от другата страна. И аз това ще направя.
έχω σε ένα έξτρα τώρα. Κακό. Αφού. Δεν βίβησα. Άιντε. Ήταν ράντομος να μου έπρεπε να το κλείσω. Δε σούπερ. Και δεν τις ελεπορτήρα... Αμή, τούκα, δεν το ακούω. Okay, super, super, super. Super. Beijo. Ok. Beijo. Да, хора, успяхме. Това ще бъде за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да дадете лайк и да се абонирате за канала с камбанката. А от мен, чао!